Здравейте хора, аз съм Farmen BG. Аз съм на 9 години. Роден съм на 10 декември. Това ще е първия ми клип. Канала ще е за игри. С приятела ми Kilton21 ще говорим. Той сега идва. Днес ще играем ще играем на Майнкрафт. Няма да е днес, друг ден. Да. Но пак ще има клипове на игри. На Nebalons. На Nebalons нямам, защото това ще е от телефон. Така че не. На Minecraft, на GTI. На GTA San Andreas мисии. Това вече го казах. На GTA Vice City. На Subway Surf. На много други, които може би ще не тръгнат. Да, хора. Това ще е от мен и от Fireman BG. Това ще е от мен и от Fireman. Това ще е от Fireman BG и Kilton21. Да. И трябва да ви кажем едно